за кого ще гласува, наистина. Защото в крайна и няма сметка... друга форма, нали сме в момента... Да, но в крайна сметка хората наистина нямат и алтернатива. Това, което се случва тук тия дни и месеци с самозапалванията, случай от днес, това, което гледахме преди малко с Ивайло, казва едно страшно нещо. То е, че българското общество изобщо не съществува в момента. На тая територия вече от доста време съществуват две Българии. В едната България живеят 90% от българите. Това са нормални хора, които всеки ден са на ръба на оцеляването. Хора, които искат едни прости неща, искат да има справедливост, искат да не бъдат мачкани, искат да могат да отгледат и да изучат децата си. В другата България живеят депутатите, министрите, мутрите, хората облечени в административна, съдебна или полицейска власт. И тези хора всеки ден им казват, вие сте роби, вие нямате значение. Вие единственото, което трябва да правите е да си плащате данъците и сметките. И да си мълчите. Вие нямате никакви права. Ивайло Зартов казва тук в това видео, че от години говори, пише писма до всички институции, търси справедливост. Обърна ли му някой внимание? Разбрахте ли изобщо какъв е проблема му? Поговорихте ли с него? Поговорихте ли с Пламен Горанов? Чухте ли какво ви казват хората, които мизерията прогони на улицата? Питали ли сте някога как живеят с 200 лева на месец семейства с две деца? Интересували ли сте се как един учител си плаща сметката за тока, която е по-висока от месечната му заплата? Вълнува ли ви как оцеляват сираците, хората с увреждания, болните от рак? Или през стъклата на държавните мерцедеси тези неща не се виждат? И какво ще им кажете сега? Гласувайте за нас, продължавайте да ни плащате заплатите, докато ликвидираме и последния българин. Вие, които толкова години си прехвърляте един на друг властта като топка за тенис, направихте така, че за много хора смъртта да е по-привлекателна от живота. Проклети да сте!